днес сме да Procure, аз съм крафтър и днес нямаме в Ironcraft. Да, аз съм Лефтън. Да, сме не Лефтън и сега правим един малък, не много малък джъмп. Да, това е Пленси Джъмп. Имаме парцела и навънка, той го няма в момента. Това е парцела навънка, но сега го няма. Нищо, и сами мога. Да, наградата е да ме джампнат меч до 30 лева, трябва да изплатите 300 лева на час. Да, имате един час да го минете и ако го минете, получавате съответната награда. Да, да ме джампнат меч, 30 губите 300 лева. Да, каквото ви ще такова, каквото ви ще падне, такова печелите. Да, меча се енчантва на 30 лева, затова никой не знае какво ще му се падне. Да, енчантваме го в момента, когато видим, че вие сте го минали. Значи, или трябва да го видим или трябва да го видим собствено, че сте го минали, или трябва да го снимат по някакъв начин. Не трябва да го снимат, аз имам една идея. Значи, в това ще наредя няколко честове и всичките ще са припеят, надявам пред... Да, не знам как ще стане. Значи, според мен трябва да го снимат на клип, а не на снимка, защото може да се използва ли нещо. Да, така е преди си, не, няма да стане така. Значи ще пуснем една книга ще пуснем един чест с книги и на книгите ще пише ти печелиш и там, нали, той взима една такава книга и щом ние влезем, някой от нас влезе в сървъра, той трябва да я даде. Имам пък аз, тук обаче не е много добре, защото примерно, ако са някакви приятели, примерно аз и ти, ако аз стигна, мога да взема, ако искам 2 книги, за да може и моя приятел, въпреки че не го е минал, пак... Сигурно ще направя едното нещо, не знам как ще стане, но ще сложим, значи на всички, които са влезли, ще слагаме само по една книга и затова не знам как ще стане, още го обмисляме, но ще го разберем до края. Да, в Ironcraft е доста развита търговията на... Това е Ironcraft, един от най-известните сервери в България, як е... Между другото е най-известния. Да, як си е серверчето. Има си Топа, има си Бак, има си... Не като тебе в България. Да, има си почти всички... Някой път ще снимаме, за да ви покажем всички лапове, да ви да разбиете сървъра. Ще направим един епизод, който да покаже самия сървър, но не знаем кога ще е, защото... В принцип сега можем да го покажем, обаче мен сега не ми се занимава много. Ето само ако си преслате, нашата търговията на главите върви. На нормалните хора, човешките глави, които са с скинове, върват между 15 000 и 40 000, зависи от колко са готини. На известните хора са над 70 000, като и под известни, например, знака JGM Cast, Венам и така, те върват над 70 000, а те са на руканти на монстъри, като скелети. Хора, го направих малко лесно, вижте. Те като скелети, които са монстърите, те върват между 4000 и 6000 някъде там. И един продавата на Вена, между другото, единствена известна глава, която продава в класа. Сериозно, единствена известна глава. Да, и сега продължаваме да правим джъмпа, ванкат, сега май си легнала. Да, той става много рано. Между другото, това е готино, че днеска всеки ден има евент от 8 и всеки ден от 12. Ще паузирам за малко път стане. И пак сме тук, излезем някаква програма, даже не знам каква е, както видяхте. И сега почна малко да ми... Да, ако не сте разбрали, всеки ден има евент от 20 часа и всеки ден има евент от 12 часа. През нощта на 12 часа, през нощта няма много хора, много малко хора са. Да, обаче, тогава е най-лесно да си хваниш айтеми. Да, сервърът побира 300 човека, към 8 часа има към 250, пък към 12 има към 120, 110 някъде там. После ще покажем и холма ни, съответно, но не знаем, клиповете може да свършат един след друг, ще ги пускам. Да! Няма да го правим с много епизоди, глупости и така нататък. Да знаете, Camtasia, в смисъл, щяхме да почваме да снимаме с Camtasia, там не знахме как те качват, но нещо му се бъгна Camtasia и снима малко време и му се спира клипа и затова снимаме това. Направихме два опита, това вече, което го казваме за трети път. И слушайте най-големия сак, че когато се научихме как да качваме клипа с Camtasia, точно тогава почна да му се бъгва. Преди това не му се бъгваше. Да, наистина това е много гъвно, много забило, много тъпо.
Но поне ще обработвам клиповете. Да, между другото, знаете, Ще ги снимам с бандика. първ път са пълни знамици, защото те вие са снимали 4 клипа, между другото, ти не си ги видял с него, Иване, които казват, че сме идиоти, сме измамници. Абе, майка им са идиоти, бе, майка им. Да, те са идиоти, те са... Да, и най-вече бухтичката. Не, да, и знам, че имат идея, ама... Бухтичката, вие го познавате като къса, но той е една бухтичка. Да, другата е деца. И също, ако Ванка го нямаше, те нямаше да имат канал, защото той го направи, той тогава снимаше много отдавна. С тях, това беше при година и половина. Да, те го излъгаха и му взеха това. Между другото се интересувам само от едно нещо. Преди имаха 7 абоната, както ние сега имаме толкова. И изведнъж за един ден им закачиха абонатите много бързо. И сега са 40. Не знам, може наистина да хората да се абонирали, но мен малко съмнява. Така, но както и да е, това все пак се много мнение. Между другото, Experience Craft отново работи. Да, но никой не му пука. Да, точно ги предупреждавам, че Experience Craft много работи. И това е най-скапаният сервер, и това сервер е най-скапаният човек, и най-скапаният човек, И ще пратя на най-скапания човек да види дали му това ще направи хедът ми. Така... И да чупим малко глупости, още глупости. Преди трябва да го спомня. В момента аз ще се играя в следвените фенове. Да, точно фенове, на тебе ли са фенове? И така сега джъмпа малко, правя лесничък, но опа. И сега ще го почна да го минавам от начало, за да видите как е отстрани. Така и ето тук обсидиан, че да не мога да се влизам. Тук това са чупи. Здравейте! Много съм тук. И така, това в принцип не трябва да го има, но ние го направихме докато снимаме. Що съм мъгъл? Това е доста трудно, Иване. Да, наистина, за сега го правя само така, защото като снимаме... Иване, колко време стана? Бе да дълза. И да, сега не би съм минал в начало, вижте го така така чуете до това. Там е второ ниво. И ето го второ ниво, чакай, тук ще се върна малко. Мисля, че това ще е края. Не, няма да е края, има още бая време. Ето това, там започва второ ниво. И тук си джъмпите. И сега тук мисля да го правя, имаш ли табелки? Не. Добре, сега Мога да притичам до хома да взема? Не, няма да. Аз ще направя. О, сега с това ще е гадно. И така, сега тук ще приключим второто ниво. И ще почнем трето. Така ще направим за табелки. И пишем хоме. И да. Искам да кажа на всички наши почитатели, може да сега да не съм много, но не че е важно. Сега колко са, но надяваме се по-късно да станат повече. Да, аз мисля, че ако не ви хареса някой наш клип, моля ви, не го дизлайквайте и не пишете глупости в коментарите, че сме тъпи глупости, както да Perfect правят. И дори те вече от толкова са нахални, че вече почнаха и да снимат. Да, аз мисля, че и JGMK знака са били от начало така, доста неизвестни смисъл. А пак да Perfect още са така неизвестни, затова аз помня. Да, те имат доста сабскрайбове, обаче не са доста, за тях са доста, 40. Да, има един сайт, в който може да сложиш автоматично 50. Да, като Стев, който има 150 сабскрайба и 148 от тях са фалшиви, които си ги е направил. Има една програма, няма да я казвам сега, защото тя... Не е програма, това е сайт, който трябва да се регистрираш. Да, и ви дава 50 сабскрайба автоматично. Да, значи, и има и други неща, 50, в смисъл, може да се правите всякакви неща във Facebook. Да, може да слагате лайкове във Facebook. Да слагате последователи в Twitter, лайкове в Twitter, в YouTube и в още нещо, ма забравих какво беше четвърто. Да, но това няма смисъл от тази програма, защото е много запило. Да, скапано. Не искаме сами да си направим абонати, ако искаме да състезаваме за да Perfect. Щяхме да го направим и щяхме да имаме повече абонати от тях, но това е много забило да си направиш абонатите с някоя програма. И пак ви моля, не дизлайквайте клиповете, ако, както някой прави, гледате дизлайкват клипове без дори да са ги гледали, пък и дори да не ви хареса, оставете го и не го гледайте повече. И това е.